Здравейте, приятели! Аз съм ОБГ и днес ще изтеглим някоя друга игричка. О, кого заблуждавам, но обесен. Ще правя поредица на един Майнкрафт сервер, който ще е всъщност трябва да стримим някои други видеоклипи ще. Всички видеоклипи, които съм правил до сега, трябва да ги изстреля. Докато ми зареди Майнкрафта. Anyway, заед съм малко е Майнкрафт. Чеки баци малко. Ох, леле. Дара, бе, що направих копия, бе? Много съм смотан. И се оставих само тия клипове, които снимам в момента. Може би повечето хора тук. Винаги сервери с фули. Сервер по лестито. Не по Aplecraft. Нека да влезем в Aplecraft и сега ще се върна да се регистрирам. Така, хора, тук съм и мисля, че знам какво ще стойка за броня. Кажете си на YouTube. Само аз съм Робърт онлайн. Скин Секс Луис 000. Трябва да излезна и да влезна наново. Къде да ще това Aplecraft? Обаче трябва да си пазна клипа. Тук сме и тук. Нека да започнем да се развиваме, докато още няма хора. Пък после като дойде с хостера, ще му каза, че съм започнал да се развивам и следователно ще го помоля за ранч. Пах, permission zone. Как се качите до тук, изведи? Кажете ми как се качите до тук. Айде, някакъв ма настигна. Много нервесен беше. Aplecraft, много онлайн. Как ме видяла? Чакай. Аре. Пах. Виж как се изиграва зомби. Овещ. Нека да вземем някой кит и пълто.
кошки. Это самое важное. Важно это ходил. Вот я полномочит. Здесь... Время, вестичо. Лили, пец, вкус. Але. Аз на кораб. Какие-то доста добър. Следете Facebook страница направи. Още по-близо. Мой късмет аз живея на плаж. За мой късмет аз живея на плаж с стъкълца. Там се да така. Мисии 5 айтема. Имам 2 честа и само 2. Ще мога ли да живея сред... Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Не знам. Чакай да ви коментирам нещо. Епизод. Това ще е първи епизод. Ще се развием още. Просто тук. Колко часа? 10:59. Дърва покрай крипъри. Събираме дървата. Да, не съм събирал. Дървета. Хора, мисля да бъде от този клип. Надявам се, харесвайте. Видео напълно. Бай-бай.